Блум, какво ще бъде празненството на Скай? Да, кажи ни. Мисля само за това колко ще ми е притеснено. Дано не се изчервя прекалено. Я стига. Ти и Скай заедно ще изглеждате като кралски особи. Щом тя го казва, значи е така. Ще те изведе на кралския балкон високо над двора. Харесва ми! А долу народът ще се блъска, за да ви види по-добре. Журналистите ще снимат. Всички ще гледат вас. Това никак не ме успокоява. Не знам какво да правя, нито какво да кажа. Спокойно, изправила си се пред какво ли не. С Лейла ще те научим как да станеш идеална принцеса. Надявам се, много се изложих миналия път, когато бях в Ераклион. Довери ни се! Like a princess, I'll lead such a new life for me. From tomorrow, I live in a fairy tale. Like a princess, I'll be, and with you next to me, even dreams may turn into reality. I'll be a princess. Хей! I'm a princess with you. Фью! Ta-da!